Днес съм избрал една интересна тема. Тя се нарича практиката на теорията. Едно интересно заглавие съм изложил. Теория на практиката, практиката на теорията. Защо теория, защо практика? Се опитам да разгледам някои неща. Първо ще разгледаме нещата, които така ни спират, които ни спират да действаме. След това ще разгледаме нещата, които всъщност ни вдъхновяват да действаме. Накрая ще разгледаме принципа как да направим така, че да се случат действията в нашия живот. И накрая ще направим едно медитативно упражнение, една практика, с която да си помогнем за това нещо. Как може да си помогнем даже в менталността. Защо правя това видео? Защото ме провокира един приятел, който директно чета какъв въпрос ми зададе. Човек е потънал в теорията и почти нищо не може да приложи на практика, даже практиката му е почти нула. Хората взимат продукти за личностно развитие или за други програми и обучения, стават ултра добри на теория, ама практиката им нула. Или почти нула. Откъде идва този проблем? Ме попита той. И обратното, което споменава, е, че има такива хора, които са много добри практици и същото време теорията им е изключително недобра. Приятели, благодаря ви, че се включват. Аз не мога да видя всички от вас, но знайте, че съм с вас. Приветствам ви. Благодаря, че сме заедно. Практиката на теорията. Изключително важно е да разберем как са ни учили до момента в нашата система, в системата на планетата живот, в която живеем ние. Първо да направим теорията и след това да се включим с практически упражнения. Това най-често е системата, която се обучаваме. Само че точно поради тази причина хората, които практикуват първо нещата, стават много добри в практиката и на тях теория не им трябва. Всъщност те не стават и академици в живота. Това им позволява да са изключително успешни в земните дела и в същото време да нямат докторати, да нямат докторски титли и да са предприемачи. Точно поради тази причина, директно в принципа, е защото тези хора практикуват, те действат, т.е. на тях не им трябва теория. Затова много е важно да разберем, че за да успеем в дадено нещо, ние трябва да направим практиката. Без практика няма как да стане. Затова и отговора на Тони, който ми зададе този въпрос, защо се случва това нещо. Защото човека, който е избрал да бъде теорията, спазва една програма, която всъщност тя даже би казал, че не е и негова програма. Програма на живота, в който живеем, програма от родителите ни, от майки, бащи, от системата, ако искате, която живеем. И точно тук е хубаво да разберем, че трябва да излезнем от тази система, за да може да станем успешни. Защото новото време, в което живеем, то изисква друг подход. Не може да учим теория и след това да практикуваме, защото така си изключително бавно се случват нещата. По-добрият вариант в времето, в което живеем, е да влезнем в играта, да влезнем с практика в играта. Разбира се, по-натам ще стане ясно с как, нали, с ментори, нали, защото е хубаво, нали, проба и грешка го има винаги, но човешкият мозък, тялото ни учи непрекъснато с проби и грешки, с анализ. Това правят и децата непрекъснато. Децата не знаят да четат и да пишат, те директно практикуват. Това е принципа, който всъщност природата ни дава. Децата не знаят как да подредят думите, ако искате, в изречение, и в същото време, ако съберете две деца, които не си познават езика, които говорят на различни езици, в играта са равни, даже ще им стане изключително приятно. Така че практиката. След това човек, който иска да натрупа съответно
опитност, да развие повече нещата, да стане академик, както се казва, може да влезне в теорията. Така че за мен това е изключително важно. Така, другото, което е по-интересно, което в неговия въпрос хванах, е, че защо човек става изключително добър в теорията? Ами защото къде се намира теорията? Теорията се намира в главата. В главата много често има желанието за контрол. Така че хората, които изключително много разчитат на това да получават другите, това означава, че изключително силно желаят да контролират нещата. 100% контрол. Контрол фрици, както се нарича. Така че е много важно да разбереме, нали, да пречупиме този стереотип, тази програма, която идва при нас от поколение. Да минеме в практиката. Теорията, да действаме. Децата не мислят. Те директно се хвърлят в играта, нали, и там падат, стават и става е така, обаче вече имат опитност. Така. Панче, благодаря ти, че гледаш. Пишеш. Така, да, съгласна съм. Учим се от практиката. Дълго бях обвързана с мисленето, че теорията е важна, но много по-полезно е нещата да се случват успоредно. Абсолютно вярно и точно затова правя това видео в отговор на Тони, който искаше да разбере всъщност защо теорията няма нищо общо с практиката, защото човекът, който е натрупал изключително голям капацитет от думи, свързани в главата си, не продължава до тук някъде свършва, до тук даже да кажем, защото гърлената чакра отговаря за комуникацията, да кажем, че по някакъв начин той се е научил, събрал е тази информация и тя излиза като енергия през него, обаче до тук, нали, на ниво условна любов и безусловна любов, които продължават надолу, за да може това нещо да го свърже с тялото. Ако искате, ние сме си говорили с вас с сърцето, надолу вече играта с четирите елемента в тялото, тогава има блокаж. Т.е. човек живее изключително само в теорията, т.е. той живее в главата си. Много ми беше интересно, когато разбрах, имаше едно TED Talk, как един от професорите, доцентите казваше, че тези професори и доценти използват главите си, за да могат, т.е. използват телата си, за да могат да оставят главата на някакъв симпозиум, което беше изключително, нали? Т.е. те не мислят за телата си по начина, по който мислят за главите си, което означава, че живеят отделено. Няма как човечеството, човекът, новият човек трябва да е заедно в тази игра на човечеството. Кое най-често ни провокира да действаме? Това най-често се случва с болката и със страданието. Точно за това ние, когато се появи болката и страданието, започваме да анализираме и това ни провокира да действаме, което ако сме изключително радостни от живота, ако изпитваме любов, ако изпитваме, имаме си всичко, така да се каже, т.е. ние не сме провокирани от това да действаме. Представете си, сега ще разгледаме двата варианта, в който имаме. Разбира се, вие може да пускате вашите въпроси, когато нещо искате да обсъдиме, да разбереме, да разшириме, нали, темата. Какво се случва при вас? Може просто да коментирате как го виждате вие. Също е окей. Затова Буда го е казал, нали? Той е получил титлата Буда, наричал се Гаутам. Аз и друг път съм го казвал. Той е известно като факт. Анализа на това да не страдаме. Т.е. човекът непрекъснато в своята интелигентност страда. Той страда, когато не притежава дадено нещо, има желание, не го притежава, почва да страда, защото го няма. Когато го постигне, той пак страда, защото вижда, че има нещо, което е по-хубаво от него, което също не удовлетворява желанието му. Къде е? Тук в главата. Защо? Защото няма връзка с тялото, което е изключително важно на ни, и той го е пръв разбрал това нещо, да минеш над страданието, т.е. да не страдаш, за да можеш да си радостен от живота и да постигаш целите си. Така че ние много често минаваме чрез болката
и страданието, за да се задействаме. Така. И сега веднага минаваме на няколко от нещата, които ни спират. Кои неща ни спират да действаме. И тук искам да ви кажа, миналия път го споменах, за знаците на Вселената, които непрекъснато ни показват къде да правиме дадени неща, къде може да постигнем успех, къде не е необходимо да вкарваме достатъчно количество енергия, защото само ще изгубиме от тази енергия. Аз ви дадох... Диана, благодаря ти, че се включваш. Привет и на теб. Каза го миналия път. Тялото, нашето тяло винаги може да го използваме, когато отиваме напред, нали, в спокойствието си, да разбереме дали даденото нещо е подходящо за нас или не е подходящо за нас, когато ни отбутва тази енергия, тази сила, защото ние се свързваме с подсъзнанието. Приятели, дясната половина на мозъка е отговорна за това нещо. Там всички сме на едно място и се знае кой каква задача има, какъв принцип на живота изпълнява и как ще му се случат нещата. Идеята е просто да избереме начин така, че да не страдаме, което е изключително готино и важно. И първото нещо, което, приятели, искам да спомена за това, кое ни спира, кое ни провокира така, че да не действаме, това е страха. Страха, който не един път сме казвали, че той е свързан с бъдещето. Страха, примерно, от това дали ще ни харесат. Искаме да постигнем дадено нещо, обаче се страхуваме сега дали ще сме достатъчно красиви, дамите примерно дали сме хубави, сега ако излезнем и не ни харесат, прическата ни не е добра. Мъжете по същия начин, суетата, нали, е нещото, което е свързано с харесването и нехаресването, с това да ни блокира енергията, да не действаме. Другото, което е свързано по същия начин, е да не получим одобрението отвън. Тоест, ние търсим желание, желанието ни е външните хора да ни одобрят. Тоест, каква оценка ще ни пишат външните хора. А всъщност, трябва да ви кажа, че най-добрият вариант е, когато ние сами си пишем оценките. Това означава, че ние сме управници на нашето его. Защо? Само егото ни се интересува от това каква оценка ще ни пишат хората отвън. Когато сме в тялото си, когато разбираме процесите, ние сме си самодостатъчни. Ние разбираме принципа на съществуването и ние самите си пишеме оценка. Така че не е в тази връзка не е необходимо даже да се страхуваме от бъдещето, обаче това е един от принципите, който блокира страха ни от бъдещето, страха от това дали ще сме успешни, дали ще го направим по най-добрия начин. Няма най-добър начин, разбирате ли? Всеки начин е такъв, какъвто е в тази ситуация, в която се намира и е подходящ за реакция от наша страна. Тоест, ние имаме възможност непрекъснато само да избираме и да избираме пътя, по който ще вървиме, за да може да стигнем крайната цел. И всъщност, оценката, която се взима, е оценката, която ние си пишеме. Ако оценката, която си пишеме, не е добра, това означава, че имаме работа с вътрешната ни нагласа и любовта към себе си. Това е изключително важно да разбереме, че за да сме успешни, първото нещо, което трябва да направим, това е да обикнем себе си. По-скоро думата е да изпитаме една безусловна любов първо към нас, след това към другите хора. Тогава вече наистина ние ще излезнем от това бездействие. Ето ви е тази теорията на практиката. Ако искате практиката на теорията, е в която, за да се случат действията, след малко ние ще ви кажа и за вдъхновяващите ни принципи, които ни провокират и ни карат да действаме, но това, което ни спира да действаме, наистина е страха. И аз съм съгласен преди малко с Мариела, страхът е илюзия. Това е така, защото той е в бъдещето, ние това сме го казали. И така, Мариела, привет и на тебе, благодаря ти, че се включваш. Така че, можете да коментирате, разбира се.
Другото нещо, което е страхът, разбира се, от смъртта, който всеки един човек го има, който, забележете, е свързан в бъдещето. Хората, които изпитват радост тук и сега, те не изпитват страх от смъртта, страх от бъдещето, защото са тук и сега. Това ги кара да взимат решения за действие. Когато имаме непрекъснат страх от бъдещето, там е и смъртта, тогава ние се ограничаваме в действието и ни се блокира, блокира ни се желанието, включително и на енергийно ниво да действаме. Тогава хората, които са само в главите си, което на тони въпроса, те не могат да направят първата крачка, която е свързана с действието. След като разгледаме двата случая за кое ни вдъхновява и кое ни блокира за действие, ще разберем как, какви са принципите да минеме напред в самото действие, но останете още малко, за да стигнем до там. Така. Другото нещо, което ни блокира, изключително важно, е това, че сме в миналото. Много често миналото е принцип, в който ако се намираме, ни спира да действаме. Как се случва това нещо? Аз съм го казал и на предните лайфове. Когато изпитаме мързъл, когато изпитаме тази самодостатъчност, примерно направили сме нещо по един или друг начин, възгордяли сме се, изпитали сме самодостатъчност, отпуснали сме се, ние влизаме в ниската енергия, в мързъла. Това нещо автоматично ни блокира за следващи действия, което наистина не е приятно, защото ние по една или друга причина сме направили нещо, обаче живота продължава. Той не е свършил и е хубаво да повтаряме принцип. Той, разбира се, всеки път е различен, така че смело напред действие, докато сме в физическа форма. Така че миналото означава, че се свързваме с ниската енергия, с мързела, с самодоволността, самодостатъчността, и това е нещото, под което буквално трябва да избягаме. Така. Другото нещо, което ни спира и ни блокира, това е липсата на вяра. Тук не говоря, нали, за религия, не говоря за, ако искате, даже за такива божествени енергии. Ако нямаме вяра в себе си, ние всъщност нямаме вяра и в другите хора, което автоматично ни блокира желанието да правим каквото и да е с другите хора. Затова нямаме вяра в процесите и тук е хубаво, нали, да поработим малко в това, да засилим вярата си. Казвам вяра в нещо, което наистина е много близко до нас. Не е необходимо да търсим невидимия свят, необходимо е да се обърнем към това, което виждаме. Най-често това сме ние. Да повярваме в нашата способност и сила, възможност, нали, че имаме отделено пространство и време на планетата Земя, в което наистина ни е дадено да може да постигнем някакви резултати. Ето тази вяра трябва да я вземем със себе си, защото накрая, щеме или не щеме, ще ни пишат оценка. Тоест, ние самите ще си пишем оценка. Не ни интересува кой друг ще ни пише оценка. Тази вяра ще ни даде стимул, защото така или иначе ние постигаме някакъв резултат. Защо да не е някакъв, който да е в хармония, в баланс с хората, с другите хора, с нас самите. Йога казва, че има над 8 милиона прераждания, ако искаш да изиграеш играта човечество. 8 милиона прераждания, не си представите, ако не правиш нищо. И тук е интересното, защото самоаналитичният мозък, лявата дясна половина, която е минало бъдеще, скачайки от едното, от мързела в другото, където времето и пространството започва да тече по различен начин. В миналото тече, ако си в миналото, нали, с мислите си по един начин, в бъдещето по различен начин, едното е по-бързо, другото по-бавно. И ако направиш баланс между двете, се събереш в тук и сега, ти ще изпиташ спиране на времето, т.е. паузата. Времето, реално погледнато, то не съществува. То е измислица и то ни е вкарано като една програма, която е илюзорна. Това е много интересен
парадокс, в който голяма част от човечите скачат от минало в бъдеще, от минало в бъдеще и всъщност не разбират, че мигът, през който минават от мозъка от едната в другата фаза, портала, епифизата, връзката, там където е и хипоталамуса, там е мига. Ако ние успеем да хванеме този миг, ние ще сме винаги в тази точка, тъй наречена нулевата точка, в която е безвремието. Оттам ще имаме възможност да се спуснем и да се свържем с безусловната любов, която е в сърцето. Тогава няма нужда, ние разбираме, че няма да имаме нужда миналото и настоящето, т.е. миналото и бъдещето не съществуват и тогава ние вече живееме в настоящето. Там времето спира. Там времето спира за всички клетки в тялото, когато отидем в тази точка. А ние много често минаваме много бързо през тази точка. И не забелязваме какво се случи. Ако хванаме мига, което много често се учи и се постига с такива медитативни практики, да усвоиме какво е това медитацията, да се занимаваме с енергийни практики, без значение какви са те, йога, рейки, тибетски методи. Има много практики, които и будистите използват. В християнството също има методики, с които се предразполага към това състояние, в което човек, молитвата те е наречена, която всъщност е мудра на благодарността. Нали? Защото принципът е, че благодариш на това, че имаш възможност да събереш миналото и бъдещето, нали? И да го събереш в нулевата точка, да усетиш принципа на божествения принцип и да получиш информация, да се докоснеш до записите, до акаша, ако искате. До това каква е мисията в живота ти, колко пъти трябва да се прераждаш, защо трябва да се прераждаш, какъв е смисълът на това нещо, за какво си затворен въобще в тяло. Не може ли да преминаваш от едно тяло в друго? Кой управлява това нещо? Не е такива много интересни въпроси, но пък свързвани с вярата. И когато го направим това нещо, ние може да го направим всъщност, когато дигнеме нашата вяра и свържеме това нещо с любовта. Тоест, ако малко сме повече в дясната половина на мозъка, нали, за да може да разбереме принципа на това, че ние всички сме свързани. Нали, когато има безусловната любов към всички, разбираме, че сме свързани, тогава ние разбираме, нали, и нашата вяра се засилва в това, че не сме единни, не изпадаме в себичност. Когато не сме в миналото и бъдещето, ние буквално сме тук и сега, както започнах с децата. Децата са тук и сега, те не са нито в миналото, нито в бъдещето. Това е принцип, който буквално те четат знаците на природата. Те го правят изключително успешно, защото всички ние идваме с тези знания, как да четем знаците на природата. Те знаят кога да играят, на тех им е готино да играят, те не знаят азбуката, не знаят буквите. Разбира се, ние ги учиме на азбука, на букви, нас са ни учили, системата ни потиска в този егрегор, но когато оставиш децата, пак казвам, да играят, те сами знаят как да го направят и това е записано в тях. Защо? Защото могат да четат знаците на природата. Нали, когато вали дъжд, който не е окей, те се скрият. Нали, няма как, инстинкт за това нещо. Така, другото, което може да ни ограничи в енергията са да не действаме с дразнители, което трябва да го избягаме. Аз миналия път споменах, че ако имам учители, които са дразнители, ние трябва да разберем, че ние дигаме нивото с това той да е дразнител. В същото време са тези учители, които са вдъхновители, след малко за тях, как вдъхновението ни води към действие. Другото, което може да ни блокира по някакъв начин, това е еднообразието. Ако ние изпитаме такова еднообразие житейско, да знаете, че това ни спира да действаме. Ако се повтарят едни и същи процеси, ние
спираме да действаме. Затова е хубаво да избягаме от този модел на повтарянето, а да влезнем в вариант, в който се случват различни неща. Самите ние да си го предизвикаме това нещо. Как ще стане, нали, в нашия живот. Правим си живот интересен. Тоест, можете, ако искате да направите, да не ходим всичките на море на едно и също място всеки път, а да смениме дестинацията. Тогава ще се случат интересни неща. Тогава ще се случи така, че да се запознаем с нови хора. Това означава, че ще вкараме комуникацията в вариант, в който, виждате ли, веднага скачам в графата, където сме за това как се вдъхновяваме от действието, точно по този начин. Когато ги правим нещата по различен начин, ние задействаме в нас мотора, принципа на действието. Това ни провокира да действаме, което е изключително важно. Не ги правете по един и същи начин. Божествеността, т.е. духовността означава да направим нещата по различен начин. Това е изключително важно за това да действаме. Т.е. да го няма това еднообразие. Да го няма и отлагането във времето. Споменах за времето, защото ако сме в миналото, то тече бавно. Ако сме в бъдещето, то тече бързо. Тук и сега ние работим и действаме в принципа, в който няма отлагане във времето. Това е принципа на вдъхновението. Дойде ли ви вдъхновение, не го отлагайте. Ако ви дойде мисълта, в която вие си казвате, сега ще изчака утре, повярвайте ми, това означава, че вие не сте тук и сега. Това означава, че нямате достатъчно енергия в миналото или в бъдещето, защото планирате разни други неща и никога нямаме време за тук и сега. Това, хванете ли се в такива мисли, знайте просто, че първо енергията почва да ви намалява и ви блокира да не действате. Това ви доближава до теоретиците. Това означава, че главата ви става по-голяма от тялото, което означава, че ви блокира директно във връзка с божествената част на тялото, защото божествената част на тялото са органите. Казах го миналия път, сърцето е едно, то не се колебае. Главата има двоичен принцип на разделение, на аналитичност, на анализа, на това да избира кое е по-подходящо с цяло позициониране. Уникална е играта, уникална, ако всеки един от нас може да я да осъзнае и да разбере, ще разбере, че всеки един принцип, включително и разделянето, може да ни помогне в дадени ситуации. Но хубаво е да получим от сърцето, за да може разума, събирайки всички тези анализи и от петте сетива, да вземе най-адекватното решение да е окей в процеса. В кое? В натрупването на тази опитност, която им самата душа иска. Защото ние, когато напуснем тялото, буквално душата си тръгва с опитността. Тялото, всички клетки в тялото също натрупват безкрайна опитност. Те ще са готови след това да преминат своето еволюционно развитие, което е уникално. Означава, нали, все пак да осъзнаем играта. Принцип, който да... Как може да излезнем от зоната си на комфорт? Това нещо може да стане много лесно, ако ние имаме достатъчно енергия. Ако нямаме достатъчно енергия, излизането от зоната на комфорт означава да блокираме действието. Какво имам предвид? Тоест, ако имаме малко енергия, не искаме да излезнем от зоната си на комфорт, ние сме в комфортната си зона, е нещото, което може да ни блокира напред действието. Но то е само защото ние, забележете, имаме малко количество енергия. Наистина, първите стъпки, за да може да дигнем нашата енергия, за да може да дигнем процеса, в който да ни се случват нещата, е да направим стъпки след малко за тях, за тези стъпки, важните стъпки, кои са тези стъпки, които ще ни накарат да действаме напред, за да може да буквално да излезнем от комфортната ни зона. Така че вдъхновяващите минаваме директно към това, кое ни кара да действаме. Кое ни кара да действаме, когато бездействаме,
Това е когато сме здрави. Наистина, когато човек е здрав, той се радва на живота и наистина в едно здраве, в една висока енергия, той действа, защото душата му иска да натрупа опитности. Той не страда, както от една страна, ако имаме бездействие от страдание, а в този случай действаме, за да натрупаме опитност при положение, че сме здрави. Това е онзи принцип, който ви споменах, дали имам учител-дразнител или учител-вдъхновител. Нека да избираме да действаме в радостта, в това да натрупаме опитност, когато сме радостни. Защото аз съм сигурен, че голяма част от човечеството, включително в различни тела, душите са натрупвали изключително много опитности в страдания. При всички положения е така, защото включително ние, по всички краища на света, човеците получават страдания и всъщност едната от причините е, за да може да натрупаме опитности или са поставени пред изпит и им се пише оценка. Нали? Тоест, отварям се една врата, затварям се друга, за да могат да изберат следващия коридор, следващия принцип, следващата стая, в която да натрупат опитности. Така че здравето е нещото, с което ние може да вдъхновяваме. Ако даваме здраве на другите хора, също може това нещо да ни, да ни вдъхновява да действаме. Ако се грижиме за болни хора, ако се грижиме за дечица, ако се грижиме за това някой наш приятел, близък, когато страда, нали, искаме да му помогнем, ние влизаме в действието. Ние сме вдъхновени от това нещо да подадеме здраве. Защо? Когато подаваме здраве, приятели, искам да ви кажа, че ние получаваме здраве. Хората, които не могат да го направят по един или друг начин, наистина могат да го направят в мислите си. Нека да сме, да подадем безусловна любов за пълното оздравяване на този човек, забележете, в хармония с цялото. Нека просто да пуснем в пространството тази мисъл за това нашия близък човек да се оправи. Не забравяйте в хармония с цялото, защото понякога, ако пратим мисъл, която да е категорично наше решение и това е против волята на творческите енергии на обслужващи този човек, тогава може да попречим, защото човекът може да си, трябва да си вземе страданието, защото това е в неговата опитност. Тогава, както обичам да казвам, босовете директно дават камъните от раницата на този човек, който трябва да страда, малко да ги поноси другия човек, за да си вземе той урока да не прави, да не прави това нещо. Така, другото нещо, което е вярата, силната вяра, което споменах в предното видео, когато нямаш вяра в предния раздел. Сега това нещо за действието, за вдъхновяването се засилва, когато ние имаме вяра, когато искаме да постигнем неща в живота. Пак не казвам, че трябва да имаме вяра само в невидимия свят. Даже и хората, които имат вяра в видимия свят, нека да го правят с чистата нагласа, защото когато те имат вяра в видимия свят, повярвайте ми, ще започнат да имат вяра и в невидимия свят. Тоест, ще разберат след известен период от време, че видимия свят е принцип на невидимия свят. Хора обаче, които са приели принципа за животното, да се наедеме, да се напиеме, нали, удоволствие и доминиране над останалите, не може да имат тази вяра, съответно не могат да имат да стигнат далече с действията, с вдъхновяващите си с действия. Така, другото, което искам да ви кажа, е позитивно, позитивно мислене. Хриси пита как да изградим тази вяра. Виж как си го написала, да се изгради вярата. Вярата се изгражда в последователност от действия. Даже включително тези стъпки, които след малко ще отидем на тях, но той не е процес
който е кратък. Тоест, пак спомнах, ако ние вярваме в дадено нещо, със сигурност ще може да повярваме и в друго нещо. Ако използваме често думичката вяра, ние първо трябва да разберем какво означава думичката вяра. Да вярваш нещо означава да знаеш, че то е факт. Аз пак споменавам, че минало, настояще и бъдеще няма. Времето е едно. Ако ти вярваш в дадено нещо, ти просто знаеш, че то и в миналото, и в бъдещето, и в настоящето това нещо е факт. Което означава, че ако мислим, че то се изгражда, е по-скоро вариант, в който всъщност ние си отваряме очите, за да могат да видим истината. Това е отговор, който мога да ти дам. Вярата е свързана с истината. С това да разбереш къде е истината и кое е истината. Точно обратната страна на лъжата. Защото след малко, като направим едно медитативно упражнение, аз лично съветвам, когато правите медитативни упражнения, да не подлагате на съмнение това, което се случва, защото само мозъкът подлага на съмнение. То е в изчисляването. Тоест, лявата половина на мозъкът ни изчислява как да се позиционираме в бъдещето. Това дали ще ни даде полза. Дали ще получим полза от това нещо. Затова, когато правите такива процеси, следвате медитативни процеси, просто знайте, че те са факт. И тук е много готино, че накарайте просто мозъка да стане свидетел на този процес, да го види. Мозъка категорично не иска да го види, защото той има, видите ли, друго мислене по въпроса. Даваш ти здраве, получаваш здраве, да знаеш. Когато даваш здраве, получавайки здраве, то здравето идва с енергията. Затова имаш енергия. Когато мислиш за другите хора, повярвай ми, отгоре вече получаваш достатъчно количество енергия. Дебнещия вирус, както спомена, аз и друг път съм го казвал, реално погледнато, всичко дебне вътре в нас. Ние го активираме. Той не дебне някъде отвън. Той си седи в нас. Идеята е, че ние го активираме с нашите мисли, думи и действия. Точно затова една голяма част от хората имаха симптоми, еднакви за всички човеци, с някакви разлики, нали, малки. Но смисълът на това нещо е, че в зависимост от това каква честота, какво активираш вътре в себе си, на дадени части от тялото поразява, почват да се активират съответно вируси, бактерии, микроби, гъби и паразити. Това е. Да, именно това исках да кажа. Доброто, което правим, се връща при нас. Точно така. Да, аз искам да продължа. Благодаря ти за споделянето и за това, че си при нас. Другото, което е интересно, е позитивния мироглед. Позитивния мироглед, който ни вдъхновява, е да гледаме точка, от каква точка гледаме процесите, които се случват в нашия живот. Нали от позитивна или от негативна точка. Така че е другото нещо, което е изключително важно. Следващото нещо, което ни вдъхновява, е това да научим нещо ново. Ако то е нещо, което ни носи полза, ние започваме да действаме. И тук е момента, в който да кажа, да направим навиците за обучението на това, как да развием нови опитности в живота. И забележете, да махнем старите програми, които сме имали за самообучение,
което ни казва, че първо трябва теорията да я наизустиме, за да може да почнем практика. Работеше като стара енергия, но въпросът е, че никога не може да не се случат по-добре нещата, ако не ги започнем да ги действаме преди да сме готови, което е изключително важно да разберем. Действаме преди да сме готови. След това в потока започваме да четеме за нещата. Точно това е принципа, в който голяма част от хората, предприемачите, наистина не чакат да изучат всичко, защото то няма как да се изучи. Нали, разбирате? Перфекциониста, ако иска и влезне в теорията, връщаме се на голямата глава, той никога не може да спре, защото разбира, че всъщност колкото повече разбира, толкова по-малко знае за дадения тип проблем, за дадената сфера и той се стреми все повече и повече да учи. Докато най-добрия вариант, даже и Тесла го е правил, получава информация, той не е така бил теоретик, в който да почва да разсъждава над нещата, а директно е почнал да ги прави. Когато ги прави, малко по малко ги усъвършенства. Разбира се, с неговия 3D мозък са му се получавали много лесно нещата. Всички вие знаете, че и получава информация като цяло. Волята. Тоест, когато имаме силна воля, което ви давам пример за първа чакра. Първа чакра е червения цвят. Ако искате да действате в мъжката енергия, защото действието е символ на мъжката енергия като цяло. С оговорката, че и мъжете и жените имат и мъжка и женска енергия. Което означава, че ако иска човек да действа в мъжката енергия, той е принципа на първата чакра, червения цвят, там долу сакралната кост, където е. Ако иска да действа в някакви нови неща, е хубаво да си облече някаква червена дреха. Нали, това ще му помогне в неговото действие, ето вдъхновението. А волята е свързана с този цвят. Нали. Изграждането на воля, упражнението, което йога дават за волята, е когато тъй нареченото кобра или сфинкс, може да го намерите в интернет, но то е упражнение, което сме легнали по корем, ръцете са изпънати напред, главата е нагоре, краката и сакралната кост са долу. И така държим известно време. Хората, които имат силна воля за това нещо, практикувайки го, това е нещо, което се учи, отговаряйки на, въпреки че вярата е нещо по-различно, волята се учи. Волята се практикува. Никой не е дошъл с воля в този живот. Волята е принцип, практика. Човек издържа на такива упражнения и в проблеми, когато има силна воля. А волята се натрупва на планетата Земя с действие, с живот и с страдание. Така че йога дава това упражнение, може да го намерите и да почнете да си го правите. Това е едно от първите упражнения, което ще ви дам. Защо може да се получи самото действие, когато ние влезнем в хормоналния принцип в жлезите, нали знаете, вие секретират и пускат хормони. Едни са на щастието, други са буквално наркотици. Епифизата синтезира DMT, наркотик. Вие знаете, това е молекулата на духа, в който се появяват едни третото око, т.е. връзка с вижданията, с това, което си затворим очите. Адреналина по същия начин се случва с пръскване в тялото. Човек при получаването на такива наркотици и хормони в тялото, той иска още от този процес и когато го стигне до това знание как да го постигне, той иска още от него. Това е принцип, в който може да влезнем в действие, за да получим, ако искате, още адреналин. Когато влизаме в такива неща, когато страхът по някакъв начин се появи, обаче той да е контролиран, това може да ни
де, разбира се, контролирано, идея за това да влезнем и да получим още от този адреналин, действието с нови хора, отиването на семинари, на практики, на места, където екскурзия, ако искате, с различни хора, с запознаването с тези хора, с воденето на комуникация, ние буквално развиваме тази способност в нас, която ни кара, ни вдъхновява да действаме. Да действаме непрекъснато, все повече и повече. Затова се връщаме с изключително много енергия, когато ходиме на такива общи мероприятия. Разбира се, където има хора, които са с нашата вибрация. В другите случаи, когато на хората не им е приятно, то много често, да ви кажа, е само защото нагласата на човека е по-различна. Ако човек промени ролята си, промени поведението си в дадената ситуация, искам да ви кажа, че веднага обкръжението ще се промени и той ще получи енергия, за да може да влезнат хормони в неговото тяло и да получи енергия и да действа, т.е. да почне да действа. Да може да се свързва с хора, които са подходящи за него. Ако той е прекален теоретик, реално погледнато, той ще привлича хора, които също са теоретици. Ако е прекалено практичен, прекален практик, той по същия начин, ако сте забелязали, разбира се, ще привлича точно такива хора, които са подходящи в неговата ситуация. Моторджиите, защо се събират на едно място, хора, които имат сходни интереси, ходят на места, където да могат да се чувстват добре, да вдигат енергията, за да може това нещо да ги кара да действат. Тоест непрекъснато да действат. Те имат нужда от тази енергия. Така. Другото, което е интересно, е което може да ни вдъхнови пак в общуването, в комуникацията с хората, това е връзката с партньора. Изключително важно е партньора да може да отдаваме енергията си на партньора, съответно той на нас, за да може да ни дига в процесите на израстване. Партньорските взаимоотношения са заедно, т.е. заедно дърпат, както обичам да казвам, каруцата. Не единият да дърпа другия, който се е качил в каруцата. Така че комуникацията между партньорите е вдъхновяващо нещо, което може да накара двамата партньори да действат. И то забележете заедно. Когато го направят заедно, това е изключително важно, защото когато пък и си комуникирате един с друг, те изключително много се вдигат и си помагат взаимно. Тази връзка мога да спомена, преминавайки натам. Човек е хубаво да си намери ментори, хора, които са вдъхновяващи учители, за да може да се дига в неговото ниво. Той да се стреми към това, което са постигнали тези ментори. Това ще го кара непрекъснато да действа, да се движи напред. Другото, което е невербалната комуникация, ако искате, комуникация, която е комуникация с тяло. Винаги съм казал как може да човек да повиши неговото ниво е когато ти не запиши един курс за актьорско майсторство. Когато човек работи с тялото си, когато тялото му говори, тогава той е интересен. Тогава се свързва с хора, които също са интересни като него и получава енергия, за да може да дига нивото, за да може да стане се по-добър в това нещо, което прави. Кое ги държи актьорите? Голяма част от тях, по-добрите, разбира се, те влизат в роля, обаче изследват човека, за когото е написан сценария и влизайки понякога изключително дълбоко влизат в тази роля и това ги кара да действат. Понякога се подготвят с месеци. Ние знаем такива актьори, които даже и с години се подготвят за дадена роля. Напълняват, ако искате, по 20-30 кг, за да влезнат в тази роля.
И сега минаваме, приятели, на това как да направим така, че да действаме. Набързичко ще дам принципите, без да ги обяснявам изключително много, за да може да направим и медитативното упражнение. Всеки един от вас може да разбере как би могъл да ще си го разбере по собствения си начин, без да го тълкуваме, защото анализите е хубаво всеки един човек сам да си ги прави. Как влизаме в тази игра на действието е когато си направим план. План за действие, ако искате е разписан. Второ, това действие, което сме предприели, е да бъде последователно, да бъдем дисциплинирани в това нещо. И забележете да търпиме, да направим така, че да се самообучаваме, когато действаме. Самообучението означава да махнем лошите навици, които имаме, ограничаващите вярвания също да си ги запишеме и те да преминат естествено в вдъхновяващи вярвания. Нали, пишем си ги на едно листче, какво ме спира и сега как да го направя като позитив това нещо. Така, този план за действие може да бъде дневен, аз съм го казвал и друг път, хубаво е да не правите планове много напред във времето, като живеете там. Не да не правите планове за година напред, защото днес е деня, в който се живее, не утре. Ако ние живеем в бъдещето, тогава се появяват страховете. Ако живеем в миналото, нали, е другия принцип на мързела, в който ние се обвиняваме. Пада ни енергията и от двете страни. Така че тук и сега е хубаво да правиме план за това какво да се случи примерно утре, какво ще ни се случи след една седмица, какво ще ни се случи след един месец, след една година. Това нещо и като все едно си представете как го засявате и го оставяте да си расте. Тоест, от време на време поливате градинката, но не ровите да видите зрънцето и да го смените, защото забележете, сега сме решили вече да не седиме домати, ще седиме краставици. Дайте да изровиме домата, да го махнеме и да поставяме краставиците. Не работи така, защото принципа е земята, почвата, принципа на пълната потенциалност. Трябва да има мъжката енергия, женската енергия на земята, поливането, за да могат да започнат ензимните процеси и случването, материализацията на нещата. Същото се отнася и за това какво имаме в главите си, как работи в бъдещето. Не ровиме, оставяме го, правиме плана, пускаме го и го засаждаме. Бъдете фермери в главите си. Природата ни дава принципа как се случват. Просто ни трябва да го спазиме по същия начин. Така, другото, което е много готино, защото не чакайте времето да е подходящото време, да бъде, т.е. правилното време. Няма правилно време. Действайте, не отлагайте. Това е другото нещо. Защото животът ни учи да цениме времето, а пък времето ни учи да ценим живота. Другото, което е изключително важно, е да се научим да казваме не. Ние имаме принцип, в който даден вселенски на планетата Земя, наистина да казваме не. Когато някой ни притеснява, не искаме да слушаме тези неща, просто му казваме не. Когато някой ни притеснява, не се страхувайте, просто му кажете не. Не искам повече да слушам тези неща. Това е смисъл, в който ние започваме да действаме. Трябва да разбереме тези принципи как работят. Ако не го спазим и се потискаме, не си кажем нашето не в дадени процеси, ние няма как да имаме силата да действаме. Разбирате ли? Няма как. Докато не спреме дадено нещо, което ни притеснява, ние не може да се концентрираме върху това, което правим. Така че изключително важно. Кажете не на нещото, което не ви хареса, което ви притеснява.
свързваме с това нещо и това да се изправиме пред истината. Смелост. Истинската смелост е да се изправиме пред истината. Ако ние сме сгрешили някъде, да си кажем, че сме сгрешили, така сме смели. Така, това е един от принципите на самото действие. Как да бъдем дейни, когато се изправиме пред истината. А пред истината се изправя само с смелост. Така. Преди да започнем, споменах да бъдем и което е изключително важно, го казвам накрая вече, нека да почнем преди да сме готови. Няма как да сме готови за каквото и да правим. Нека да действаме и да почнем преди да сме готови, за да може да ни се случат нещата в живота. И още едно от тези как, това е да се научиме как да цениме повече времето на другите, защото когато оцениме времето на нашите приятели, нашите близки, нашите работодатели, ако искате, нашите партньори, тогава ние повишаваме стойността, ако искате, оценката на нашето време. Ако ние не цениме времето на другите хора, повярвайте ми, това го правим и към нас самите. Тоест, затова не трябва да бъдем голословни, затова трябва изключително важно и внимателно да подбираме думите си и да цениме времето. Затова ви споменах в началото, че държа да спазиме сравнително горе-долу час, час и нещо, за да не се разтягаме във времето, защото за мен моето време е изключително важно и ценно. А щом искам моето време да е изключително ценно, това означава, че трябва да ценя и вашето време. Затова, приятели, така малко повече бързам, за да мога да дам изключително много стойност, обаче в същото време не мога да не отговоря на въпроси. Диан пита в тази връзка, казването на не, не ни ли вкарва отново в нашата зона на комфорт и отново в мишата въртележка. Това не означава да казваме не непрекъснато. Просто искам да кажа, че принципа на това да действаме е когато спреме някой да ни казва какво да правим. Защото ако ние не си направим план, ние много често влизаме в плана на някой друг. Затова казваме не, това не е окей за нас. И избираме след това дали да влезнем в мишата въртележка, ако разбираме, че това е миша въртележка, както спомена, или да изиграме играта, която искаме. Надявам се, ти отговорих. Мирослава, какво мислиш за това, че ако човек е открил своята главна мисия в живота си, това не е ли достатъчна мотивация за действие и съответните резултати от действие, да ни не са ли активатор за още повече действие като наркотик за повече и повече? Ха, интересен въпрос, благодаря ти. Интересното е, че ние като много функционални, много пластови същества имаме много мисии. Това ще направя, може би, една специална тема за това нещо, но ние си мислиме, че сме открили мисията, ама всъщност сме открили някаква подмисия и това е част от това да открием нашата мисия. Много често хора, които са в шизоиден тип, има депресивни шизоидни типове, нали, които баланс е в средата и когато човек тръгне в едната, в шизоидния или депресивния път, той много често той не разбира къде, на къде отива. Затова тези неща са скрити. И затова може много често, ако искате да разберете повече, това е принцип с енергиите на големите аркани. Всеки човек се ражда в една енергия на аркана.
Там има принципи, в които щеме, не щеме, ние сме по тая енергия и ние реагираме като такава енергия. Това обаче дали е нашата мисия, е съвсем различно. Ние сме под влияние на различни планети, на планетата Земя, под разделението на различни хора, кармични зависимости имаме. Имаме зависимости на родови, планетарни, на мястото, в където сме родени. И това нещо непрекъснато усложнява това разбиране на нашата мисия. Нали? Ако човек намери мисията в живота си, му става само едно нещо да копа. Той много често го разбира дали е на прав път, когато влезне в играта, на ние му се случват нещата. Когато с тази мисия, с тези действия помага и на другите хора и те се кефат от това нещо, много вероятно е да не се самозабравя, т.е. да провери дали всъщност това е наистина мисията му в живота. Защото тези неща може да са наистина скрити. Така че, анализ непрекъснато. Надявам се, получи бърз отговор. Искам да спазвам, нали, все пак времето ви дам медитативната практика. Затова един от принципите на това как да действаме също е да не позволявате на хората да ви губят времето. Изключително важно. Нали, защото времето ни е безценно. То е безплатно, то е безценно. Разбирате ли? Изключително малко време имаме да правим свободни избори. През останалото време сме взети да обслужваме безкрайно много системи. Така че това е нещо, което исках да ви кажа. И трябва да дължиме баланса, казва Мирослава. Да, не трябва да отиваме нито в шизоидната, нито в депресивната. На едната част не се интересувам от хората, другата част, напротив, точно обратното, само се интересувам от това. Търсиме възможност хората, които да говорят вместо нас, бягаме от отговорност. Отговорността е нещото, което е изключително важно за това как да действаме в нашия живот. Нахвърлях ви набързо, приятели, неща, които могат да ни подобрят нашето действие. Изключително важно е, защото ако избираме да не действаме, ние сме в миналото. Ако избираме да действаме изключително много, ние сме в бъдещето, така че е много важно да направим баланса да действаме. Защото този принцип ще ни отведе до това да намериме мисията си, което е изключително важно. Една мисъл тук съм си записал. Тоест, по-скоро не е мисъл, а ще ви кажа, че хората, които времето е вечност за хората, които са се научили какво е това да безусловна любов. Пак е свързано с миналото и с бъдещето. Ако ние сме в безусловната любов, където се събираме в действието, в мисията си, в баланса, тогава това време е вечност. Ако може да го разбереме. Така че, благодаря ви за тази среща. И още едно нещо, което съм си записал също, което е интересно, е да изпитваш повече любов към себе си, т.е. да изпитваш повече любов към себе си, не към другите хора, и повече загриженост към тях, а по-малко към себе си. Дано успях ясно да го кажа. Повече любов към нас и повече загриженост към другите хора. Това не означава, че не трябва да изпитваме любов към тях и загриженост към нас. Но принципът е такъв. Любовта трябва да е първо към нас, а загрижеността към другите хора. Така че, радвам се, че бяхме заедно. Искам да за накрая да ви дам на тези от вас, които искат да постигнат, да направят тази медитативна практика, която ми дойде.
могат да... Тя е за увереност, тази практика, за това как да действаме. Последно прочитам въпрос и влизаме в практиката, за да мога да съм коректен към всички приятели. Ще бъде много полезно да ни направиш видео за мисията за безусловната любов и за баланса. Добре, ще помисли по този въпрос, да може да сме най-полезни. А сега тези от вас, които искат да постигнат това нещо, тя е много кратка тази практика. Отпуснете се спокойно, затворете си очите и влезнете вътре в себе си и си представете как вървите по една гориста местност. От ляво и дясно виждате дървета. Направете вашия мозък свидетел на тази картина. Вървете по тази гориста пътечка, по тази гориста местност и вижте как стигате до едни скали. Виждате отсрещния скален отсрещния камък, отсрещния скален бряг, ако искате, и вижте как двете скали ги свързва един важен мост. Ако мостът не съществува, просто го изградете. Вижте как двете страни се свързват с един сравнително стабилен важен мост. Вижте как има дебели въжета, които свързват здраво двата края. Отдолу имате стабилна основа. Целта на тази практика е да минем в отсрещния бряг, на отсрещната скала. Хванете се здраво за двете въжета. Направете няколко крачки напред. И започнете да минавате по този важен мост. Вървете уверено, гледайте напред към въжетата. От едната страна е вашето минало, от другата страна е вашето бъдеще. Вижте как напред се свързват с отсрещния бряг. Вървете уверено напред. Вървете уверени крачки. Вижте как стигате до отсрещния бряг. И преминавате от другата страна. Усетете се спокойни, балансирани и уверени с действието, което направихте. С преминаването от другата страна. Това нещо засилва вашето действие. Тези от вас, които не успяха да преминат, могат да погледнат как другите хора го правят и да влезнат след тях уверено, стъпка по стъпка, държейки се здраво за въжетата. Този процес е успешен за цялото човечество, свързан с миналото и с бъдещето. Отворете очи, усмихнете се, доволни от живота, от това, че направихте действия и крачки към случването на нещата. Това беше кратката медитация, която всеки един от вас може да си прави, за да може да действа повече в живота, преодолявайки съответни препятствия. Може да напишете, приятели, какво сте видели, какво усещате. Нещата в невидимия свят не са толкова сложни. По-скоро усетете принципа, за да може да преодоляваме и страховете едно след друго. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря ви, че бяхте. Супер, Мирослава пита, че преминах на отсрещния бряг с голямо удовлетворение. Супер, ето това е. Работи. Ти си човек, който действа. Така че,
продължава да го правиш. Ако има някъде някакви проблеми в такива ситуации, когато се спира действеният ти процес, можеш да си правиш тази практика. Тръгваш, виждаш препятствието, правиш моста и минаваш. Толкова е просто. Минало, бъдеще. От лявата страна ти е миналото, от дясната страна ти е бъдеще. Ние непрекъснато се държиме за нашето минало и за нашето бъдеще. Това е принципа на тук и сега, живота, който живеем. Добре, приятели, още веднъж ви благодаря. Оставям ви лека вечер и до нови срещи до следващия път. Чао!